Хранителната алергия често е тема, с която се спекулира и злоупотребява. Много деца неправилно са набедени за алергични към белтъка на кравето мляко или пък с непоносимост към лактоза или с непоносимост към глутен. Често се бъркат функционалните храносмилателни нарушения на кърмачето, като колики, рефлукс или запек, с непоносимост към някоя от съставките на млякото. Всъщност, коликите, рефлукса и запека не са заболяване или анатомичен дефект, а са естествен процес на адаптация на бебето към новия начин на хранене. При тях детето се развива нормално, надава на тегло и се храни добре. В тези случаи родителите в опита си да облегчат симптомите на детето и да увеличат неговия комфорт, предприемат безразборно и честа смяна на адаптираните млека, спиране на кърменето или прием на различни медикаменти. Не се изчаква достатъчно време да се види ефекта от тази промяна. Това довежда до допълнително натоварване на храносмилателната система и още по-силна изява на симптомите. Някои белези обаче, които могат да насочат за реална непоносимост или хранителна алергия, са недоброто надаване на тегло, появата на алергични обриви, дори уртикария, примеси на кръв или слуз в изпражненията, често подуване и коремна болка при детето, придружено от нестабилни изхождания. При деца с атопичен дерматит или с изразена екзема можем да подозираме хранителна алергия като причина за обостряне на кожните прояви. Тогава, след консултация с алерголог, пробно може да се изключи подозирания алерген и тогава, ако забележим подобрение в кожните прояви, това би потвърдило алергията. Запомнете, не бива да бъркаме коликите, запека и рефлукса с хранителна алергия или непоносимост. Те не са причина за спиране на кърменето. Смените млякото, с което храните детето, само след консултация с лекар и изчакайте достатъчно време да видите ефекта от тази промяна.